Ще си спъна така ръката. Да. Ти трябва да затвориш очите и да правиш ескиважи отдолу. Сеш ли се? Една минута трябва да го правиш това нещо. Готов ли си? Да. Айде, давай. 3, 2, 1, старт. Стига, бе. Така да засичам тя, дръжи очите затворени. Така, добре. Добре, виж. Аз съм боксер 9 Сериозно ли? Да. Супер, Завършил боксът е съм топ спорт в спорт. училище. Боксът е топ спорт. Аз също съм тренирам кикбокс обаче. Да. Много яко бойни спортове. Какво ти даваме тук? Боулинг, сертификатче. Боулинг за двама с 2 коктейла. Айляк. Обаче в плейграунд в София. Айляк. Ама ще минеш през София да си Да. вземеш наградата. Мерси, брат. Супер, много ти благодаря за участието, братле. Мерси. Да си изкараш весело. Мерси. И вие знаете, ако искате да печелите готини награди като нашите приятели в Пловдив, София, Стара Загора, Варна, Бургас, цялата страна, идвайте, играеме, печелиме